съоръжие. Как да се облечем? Има ли такова нещо и дали това е истината? Облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. Хитростите на дявола не могат да устоят, когато имаш Божието всеоръжие. Всеки християнин трябва да го има това. Не може да си християнин и да не си облечен в Божието всеоръжие. Не може да отидеш на война и да не си облечен с оръжия и с щитове. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу духовните сили на нечестието в небесните места. Не е срещу брат и сестра, не е срещу кръв и плът, не е срещу материалното. Не можеш да кажеш: Боже, защо на мен не се случва? Защо аз нямам тия пари, нямам това възможност? Сърдиш се на сестра ти, сърдиш се на брат ти. Не, това не е борбата. Това са твоите емоционални, душевни работи. Но по духовното, което това си ти, по принцип, ти си дух, трябва да се облече с Божието всеоръжие, за да воюваш с духовните сили. И тогава материалното и душевното, емоционалното няма да ти попречи. Няма да ти влияе толкова много в живота. Няма да се сърдиш. Но напротив, ти ще бъдеш все по-силен. В Яков 1 глава, 5 до 8 стих, се говори за този щит, който трябва да имаме. Нека да четем. Но ако на някого от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава на всички щедро. Бог дава щедро на всички. Той не казва: на теб ще дам по-малко, на теб ще дам повече. Ако го искаш наистина със сърце и разбираш съзнателно, че Бог дава, той ще даде щедро. Без да укорява и ще му бъде дадено, но да проси с вяра, без да се съмнява ни най-малко, защото който се съмнява, прилича на морски вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа. Вау! Не трябва да си такъв колеблив. Ама дали ще ми даде Бог, ама дали не, ама кога, ама защо? Декларираш, заявяваш: искам от Бога с вяра и истина и ще получиш. Понеже е колеблив, непостоянен във всичките си пътища. Има и друго нещо, духовно служение. Обути с готовност чрез благовестието на мира. Трябва да се обут с тези обути снаряжения, за да може където стъпваш с вяра, да не паднеш. До сега говорихме за щита, който е вярата. Вярваш с неколебливост. Това е щитът ти. Дяволът, хитростите на дявола няма да устоят. Сега за обути с готовност чрез благовестието на мира. Да обуеш тези обувки и да тръгнеш да раздаваш благата вест. Това е мисията ти в този свят. В Римляни 12 глава, от 1 до 2 стих. И така, моля ви, братя, поради Божиите милости, да представите телата си в жертва, жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. И не дейте се съобразявате с този век, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит каква е Божията воля, това, което е добро, благоугодно на Него и съвършено. Божията воля е ние да обуем тези обувки на готовност, на снаряжение и да тръгнем по света, не да се крием. Това е хубаво да се съберем ние като група или на църква, но твоята цел не е това. Твоята цел е да изленеш вън и без съмнение, с вяра,
да ходатайстваш и да говориш за Божието царство. Освети ги чрез истината. Твоето слово е истината. Шлем на спасението и меч на духа. Това е шлемът и мечът ти, който воюваш с тях. В Йоан 17 глава, 17 стих. Нека да четем. Освети ги чрез истината. Твоето слово е истината. Тези работи, щитът, обути с тези обувки и шлемът и мечът и спасението, всичко е от Словото. Това не е от мен, мое тълкуване, това е всичко от Словото взето. Трябва да разберем, че Словото е истината и Словото е спасението и Словото е Исус и вярата е Исус и центърът на всичко това е Исус. Той те спасява, Той ти дава шлемът, Той ти дава мечът и ти казва: идете по света и говорете за благата вест. Алилуя! Трезвени вяра, любов, спасение, препасани с истина и правда за бронен нагръдник. Ако ти нямаш бронен нагръдник, отзад, отстрани, отпред, може да те ударат и да те наранят. Колкото да имаш щит, колкото да имаш шлем и меч, бронен нагръдник, като нямаш, може да те ударат. В Първо Солунци, 5 глава, 8 стих. А ние, като сме от деня, нека бъдем трезвени и нека облечем за бронен нагръдник вярата и любовта и да сложим за шлем надеждата за спасение. Вярата и любовта и шлемът на спасение. Любовта, която ни даде Бог, да я дадем на всеки един наш брат и сестра. Тази любов трябва да излиза от теб. И надеждата за спасението, то ще дойде. Ти ще се спасиш. Това е неизбежно. Но не е това целта. Целта е да опознаем Бог и да се доближим все повече до Него. И да воюваме за Него. Затова има да се облечем с Божието всеоръжие. Не напразно в Ефесяни 6 глава 10 до 20 стих се пише: за облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоите. Как ще устоим, като не сме облечени? Верният посланник освежава душата на господаря си. Ало, халилуя! Верният посланник. Ако си ти посланник, християнин на Исус Христос, трябва да освежиш неговата душа и той да се радва. Как ще го направиш? Като се облечеш с щитът, да облечеш обувките, да обуеш, да се молиш в духа във всяко време, да сложиш шлемът на спасение и меч на духа, да препаси с истина и правда за бронен нагръдник. И тогава прилича да говорим с дразновение за Него. Въпроси, които да зададем: как да бъда верен на Бог? Как да следвам Исус? Какво трябва да искам? Отговорите са в Библията. 1 Коринтияни, 13 глава, от 3 до 7 стих. И ако раздам целия си имот за прехрана на сиромасите
И ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Амин, амин. Как да бъдеш верен? С любовта на Бог, която е в теб. Той ти я даде. О, халелуя! Той ти даде тази любов, ти само трябва да я вземеш. Ти трябва да я вземеш, да премахнеш от себе си тази омраза, тази гордост. О, всеки един я имаме. О, сега трябва да кажеш, аз премахвам тази гордост от мен, съзнателно или несъзнателно. Искам тази любов, която е агапе любов, която да обичам братята и сестрите ми, дори и когато те ме хулят и не ме обичат. Това не е моята борба. Моята борба е друга. Аз им прощавам. Другия въпрос. Как да следвам Исус? В Йоан 15 глава, 10 стих. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в любовта ми. Тази любов, която искаме. Ако пазим заповедите на Исус Христос, ще пребъдваме в любовта, която искаме. Както и аз опазих заповедите на мой Отец и пребъдвам в Неговата любов. Така и ние трябва да пазим заповедите на Исус Христос и ще пребъдваме в любовта, която Той ни е дал. Алилуя! Така да следваме Исус Христос. Какво трябва да искам? В Лука 4 глава 8 стих. А Исус му отговори, писано е, на Господа Твоя Бог да се покланяш и само на Него да служиш. Какво трябва да искаш? На Него само да служиш и на Него да се покланяш. На никой друг. Той е твоят Бог. Не на парите, не на къщата ти, не на работата ти, не на колата ти, не на децата ти, не на жена ти, не на мъжа ти. Това го правим съзнателно или несъзнателно. Но това е истината. Какво трябва да искаш? Трябва да искаш да се покланяш на твоя Бог. И Той ще ти даде тази любов, която пребъдва в нас. В заключение, Павел с Божията воля ни учи да бъдем най-после заяквани в Господа и в силата на Неговото могъщество. Да не мислим вече като младенци, а като мъже и жени на вяра и твърда увереност в Господа Исуса Христа. Амин, амин, амин. Щитът, обувките, молене, шлем, меч и бронен нагръдник. Това е от Словото Божие. Да се облечем с тези духовни оръжия и да воюваме. Бог идва и Той ще търси вяра. Бог ви обича. Как да вземеш това послание за теб като приложение, да го приложиш в твоя живот? Трябва да раста в вярата, да не съм в неутралност и само да си мисля, че съм в правилният път. Има много други важни неща, след като приема Исус Христос за мой Господ и Спасител. Не спира до там. Да си кажеш, край, аз съм спасен и ще си живея живота. Моята борба не е срещу кръв и плът. Затова трябва да бъда оборудван и подготвен с духовни оръжия. Истината и правдата е моят бронен нагръдник и краката ми са в готовност обути с благовестието на мира. А за мой щит е моята вяра в Господа, че винаги е с мене и в Неговото име нищо няма да може да ме погуби. Шлемът
ми е моето спасение и меча на духа, който е Божието Слово. Тогава продължавам да следвам мисията си, която е да говоря за Него с дразновение на всички народи. Амин. Вярвам, че това послание ще достига до теб и твоето сърце и дух да промени живота ти. Амин.